Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Господа, здравейте и добре дошли в този епизод на Need for Speed 2015. Предполагам, вече сте си помислили, че това е краят на тази поредица, че вече няма да стигам на нея, но не, това не е така, защото имаме да довършаме още коли. И днес ще се захванем с това невероятно Ferrari F40, като ще направим някакви нереални подобрения по него. Поиграй малко с него преди да започна този клип и видях, че има някои наистина доста интересни части и начини, по които ние може да подобрим тази всъщност така доста неподобряема кола. Както виждате, нямаме почти никакви визуални подобрения по нея, но поне на пръв поглед, защото с нашето добро старо гличерионе, за което съм направил туториал, ако искате да разберете малко повече за него, има начин как да отключим някои части, като например джанти, защото както виждате от Ferrari не искат да въркаме джантите на тази кола. Но нека си поговорим малко за самата кола. Тази кола излезе през 1987 година, като тогава е нещо нечувано. Тогава е буквално космически кораб. Като нейното шаси е направено от изключително здрави и същевременно леки материали, като кевлар, карбон и алуминий. Това е една изключително лека кола, която бива задвижвана от, забележете, 2,9 литров V8 двигател. Това е изключително малък V8 двигател, но все пак той е способен да развие 478 конски сили, което, повярвайте ми, не е някак малко, особено за 80-те. И нещо друго, тази кола има две турбини през 80-те, това е нечувана технология, но просто това е наистина един невероятен автомобил. И с този малък двигател и изключително леката си карусерия, това нещо тежи 1369 кг, което не е никак зле. Но сега нека разгледаме всички визуални подобрения по този звяр, като естествено ще започнем от боди хитовете, като мисля, че това е единствената опция, с която разполагаме. Да, тук имаме този LM кит. За тези от вас, които не знаят, LM е състезателният вариант на тази кола. Както виждате, имаме малко по-променен спойлер за малко повече натиск. Също така имаме допълнителни вентилация там на прага, имаме различен сплитър и различен капак, който, вижте, капак е, в смисъл, той е цялата презница на самата кола. Та нека се закупим с този боди кит, защото винаги съм се кефил адски много на LM колите, особено това F40. Това е наистина една невероятна кола, която изглежда още по-яко по този начин. Нещо друго, на което искам да обърна внимание, са именно трите ауспута. Виждате, има две големи тръби и една по-малка. Та тръбите от ляво и от дясно са изходите на самите турбота, а средната по-малка тръбичка е изхода от wastegate-а на самата кола. Това нещо изглежда брутално яко и ще изглежда още по-брутално яко, когато направим няколко други визуални подобрения по него. Например, си изберем различен цвят за самата кола. Та тук имаме няколко така доста шарени дизайна и честно казано мисля да се въздържа от това да слагам нещо подобно. По-скоро искам някаква чиста кола, а не нещо подобно. Holy shit, не знае кой какво е правил с това, но да, този дизайн е истински шайт. Е така, мислех си за няколко цвята, един от които е жълто и да, отново някои хора ще кажат, жълто Ferrari, но, it's a big no, но не, повярвайте ми, жълто на тази кола изглежда уникално, особено когато направим джантите черни. Това нещо ще изглежда просто прекрасно в жълто. С LM кита и всичко, това ще е наистина една супер яка кола. Другият цвят, за който си мислех, е черния. What the crap, каква е тази линия, mate? Но ето това е другият вариант, за който аз си мислех. Черна кола с така наречения Sunstrip, който по принцип е фигурирал на LM колата. И просто си представете това нещо с черни джанти. Това ще бъде убиец. Естествено, когато го снижим още, защото LM колите са били адски ниски. Но сега мисля, че дойде времето да направим нашето стенс гличерионе, да боядисаме джантите в черно и да свалим още една идея тази кола. Вау, дами и господа, аз мисля, че получих това, което исках. Просто погледнете тази кола с черни джанти. Просто това нещо. Това
нещо в момента, по този начин, по който аз го направих, според мен е една от най-яхите коли в Need for Speed, която сме правили до сега. Искам да чуя вашето мнение по въпроса долу в коментарите, така че напишете ми коя ви е любимата кола, която сме правили в тази поредица до момента. Това нещо наистина изглежда невероятно. Мислех си да променя и самите спирачни апарати да ги направя жълти, но това не изглеждаше чак толкова яко, тъй като става малко повече жълто, а освен това, това червено си отива с самите стопове и фог лайтове на колата. Това нещо просто по начин, по който изглежда, е бомба! Е така тежко бомба! Но мисля, че вече сме готови с визуалните подобрения под тази кола. Затова нека се захванем с перформантните подобренията. Трябва да купим разни турбини работи, защото 471 коня няма да ни стигнат. Но преди да започнем да слагаме турбини, валове, какво ли още не е на тази кола, нека излезем навън и да я чуем как звучи. Окей, дами и господа, вече се намираме пред гаража и е време да чуем как звучи това нещо в фабрична форма. Затова нека дойдем тук в тунела на невероятните звуци. Още от сега мога да усетя просто невероятният звук на този 2,9 литров двигател. Сега ще млъкна и ще ви оставя да се насладите на него. Дори в обрична форма това нещо не звучи никак зле и какво очакваме, все пак това е Ферари. Но сега, нека се върнем обратно в гаража и да направим всички нужни перформантните подобрения по него. Окей, време е за перформанс подобрения, затова нека започнем от тук от Air филтъра, за да видим колко коня ще ни вдигна той. Той ни дига само 3 коня, невероятните 3 коня за цената от $1575. Дигам, това е много слабо, само 3 коня, сериозно. Но какво очакваме от въздушен филтър? Сега е време за интеркулеровица, която не вдигна почти нищо. Intake manifold. Вау, сериозно, нито едно от тези подобрения не вдига някаква мощност. Окей, горивната помпа вече вдигна нещо. Нека оставим турбото за накрая. Сега ще продължим с електрическата система. Ще сложим ignition coil-ове. Е така. Също така ще сложим ECU, standalone ECU. Както си трябва, ще апгрейднем блоковицата. И усещам, че парите може би няма да ни стигнат. Damn! Сериозно, това нещо те погълне толкова много пари. Бях забравил колко скъпи са апгрейдите на подобен тип автомобили. Holy shtank! Всъщност, има вероятност да успеем да апгрейдем всичко в рамките на бюджета, но... Добре, нека се пак да пробваме. Ще сложим диференциал, ще сложим окачване. И вече имаме $27,000. Това не е никак добре. Добре, нека сложим спирачките. Ще сложим също така ръчна спирачка. И мисля, че не трябваха колко? $22,000 за турбино. За турбино. Добре, нека дали ще влезем в бюджета. Също една турбина. О, да! Вау! Точно на ръба сме. Но с тази турбина вдигаме мощността си на 924 конски сили. Ускорението ни от 0 до 100 става за 2,23 секунди. Четвърт минута става за 9,13 секунди. При номинална скорост от 263 км в час. Това не е никак зле. Максималната скорост вече знаем, че на нея просто не трябва да я вярваме, защото тя е доста по-висока от това. В момента ни пише, че може да дигнем 379 км в час, но съм почти сигурен, че може да вдигнем нещо от сорта на 386,7. Добре, нека да видим какви турбини имаме тук. Коя е най-добрата в случаята? Гледам единствено четвърт милята и D-Style турбото към момента е най-добрия вариант. Нека видим дали има нещо друго. О, не! Всъщност тази турбина, F-Style турбото, е най-добра. При нея четвърт минута става за 9,3 секунди, затова нека да я сложим тази кола и да я настроим. Даде време да настроим това невероятно Ferrari F40 LM. Така ли е, псевдо LM, по-скоро компетиционе. Забравяй да кажа каква е разликата между компетиционе и нормалният LM. Та компетиционе е малко по... мощният вариант, в случая доста по-мощен с 924 конски сили.
Но по принцип фабричният компетиционен е бил нещо от сорта на 500 някакъв конски сили. Хендлинг стайла, мисля да го настроям малко повече към дрифт, примерно е така, отколкото към грип, въпреки че... В момента се колебая. Добре, нека сложим една идея. Нека сложим всичко една идея по-къп грип, примерно ето така. И тук ще може да оправим нещата с може би малко по-заключен диференциал, ето така, и ще отслабим даунфорса. Всъщност, не, нека не отслабваме даунфорса, нека го оставим така. И може би ще увеличим спирачките. Примерно ето така, брейк байса е окей да е на задницата при тази кола. И пръчната спирачка, добре, нека оставим там. Слайбаровете ще ги направим малко по-твърди, ето така. Нитрото ще го сложим на мощност, примерно до ето тук. Всъщност не, ще го оставим примерно ето така, тъй като тук имаме достатъчно мощност. И това са настройките, които смятам да използвам за тази кола. Всъщност не, стиринг респонс, може би ще го сложа една идея по-бърз, примерно ето така. И налягането на гумите сякаш искам да остане неутрално. Поне на... поне на задните. Да. Нека го оставим така и да видим какво сме направили чрез тези настройки. Сега ще излезем навън, ще чуем колата отново в преправен вид и ще я покараме. Окей, дами и господа, вече намираме отвън пред гаража и нека отидем отново в тунела на невероятните звуци, за да чуем как звучи това нещо. Ето тук. Штоинк! О, не! Добре, ръчната спирачка не трябваше да я слагам толкова силна. Ле-ле-ле-ле-ле. Това нещо ще е малко кофти за каране. Трябва да преправя някои от настройките. До сега, нека чуем как звучи това нещо в преправен вид. От самото начало може да кажем, че това нещо се набира оборотите адски бързо. Другото, което може да кажем, е, че колата е доста по-силна и стреля доста повече пламъци в интерес на истината. Просто вижте какво става. Това е моментът, в който вие сте седнали на туалетната, след като сте яли чушки, е така. Но, мисля, че е време да покараме тази кола, за да видим как ще се представи тя. И вижте колко сме ниски, смисъл. Имам чувство, че сплитърът ни е буквално забит в земята. Ако минем върху тези личчета и картончета тук, предполагам ще заседнем. Вау, това нещо ускорява доста бързо. Това нещо ускорява доста бързо и освен това, усещам, че има сцепление. Добре, нека не идваме тук до този ръб. Демет, забрал съм малко тази карта, все пак не съм играл тази игра от така бая време. Но това нещо се усеща доста добре. Оу, шит, това ми харесва. Вау! Хендлинг стайл е доста добър. С изключение на... О, вау! Какво? Добре, отскочихме от някъде. Направихме едно джампери, но не течко. Но и самия хендлинг стайл е доста по-добър. Явно самата ръчна спирачка е една идея по-силна, отколкото трябва. Но въпреки това, това нещо се усеща доста стабилно и доста пъргаво в интерес на истината. Което е нормално за подобна лека кола. А, намерих един circuit race, който не мисля, че сме минавали до сега. Затова нека да го изпробваме. Assume the position. Това е circuit race, който ще изпробваме сега. Мисля, че не съм се състезавал тук преди, но нека видим дали това е така, защото така минал съм доста голяма част от всички състезания. Та, имаме GTR-овици, имаме M2, имаме Кейманче, имаме GT3 RS и естествено най-опи колата, която в момента е пред нас. Вау, каква беше тази патрулка и така от нищото. What the crap, какво се случва в това състезание? Забравих, че тази игра е така лудница просто. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Просто... това беше някакъв хаос. Това беше някакъв... Тежък хаос преди малко. Просто не знам какво се случи. Някакви коли летяха, штонглаха. Полицията ни гони и защото всичко е много, много тежко. О-оу! Добре, този завой беше малко по-дълъг, колкото си го представях, и тази кола поднесе доста неочаквано. Това
не съм сигурен, че беше точно от ръчната, защото използвах ръчната малко преди това и да. Ръчната определено не трябваше да бъде чак толкова силна. Но тази кола се представя доста добре към момента. Усещам я доста стабилна и имаме малко недозаимане при висока скорост, но това е нормално с тези настройки, тъй като имаме по-скоро грип, а не дрифт настройки. Та мисля, че не сме съсипали тази кола. Определено си мисля, че не сме съсипали тази кола. Ръчната е доста силна, няма да я използвам. Ще използвам дъбъл тапа на спирачките, защото иначе стават лоши неща. И това Porsche 964, което е пред нас, е супер бързо и това не знам какво беше това преди малко, но беше някаква кола, която се телепортира и така штойнк, изведнъж ще направи жлюп. Но между другото, не знае дали знаете, това Ferrari F40 в момента е една изключително скъпа кола. Но не е било така в началото на 90-те, когато тази кола е изгубила някъде 50% от първоначалната си себестойност, която е била 400 000 долара или нещо от сорта на 840 000 долара в днешни пари. Да, толкова. Но финиширахме първи, това е много найс, 2 минути 14 секунди. Не знам как сме се класирали спрямо останалите играчи, но това беше доста слаби състезание, тъй като все още свиквам на самата кола и на играта, защото не съм я играл отдавна. Така, race driver excuses, но това нещо наистина е изгубило една огромна част от себестойността си и после се е качило отново. В момента тези коли вървят за над 1 милион долара. И между другото, отначало Ferrari са искали да произведат 400 бройки и вече тяха да бъдат 399, но мисля, че към момента съществуват 1311 бройки, нещо от сорта. Като 8 от тях са компетиционни вариантите, има 2 LM-а в света, които са глупаво скъпи, просто те са над 20 и няколко милиона и цената им постоянно расте. Нормално, когато са толкова редки, но още от както бях малък, Ferrari F40 винаги ми е правило впечатление като едно доста интересно Ferrari. Просто няма друга такава кола, това е one of a kind, е така. Просто вижте самата форма на самото нещо, тя е диктувана изцяло единствено от аеродинамиките. Просто всички тези дъктове, този огромен прозорец с вентилациите отзад, 2,9 литровия V8 двигател, изобщо това е наистина една доста, доста различна кола. Която между другото, не знам дали знаехте, е наследник на 288 GTO, което е доста по-различно изглеждаща кола. Той е по-скоро класическото Ferrari и от F40 вече започва да се случват неща като F50, Enzo и сега La Ferrari. И изобщо тази кола поставя началото на нещо различно. Първоначално идеята е било тази кола да бъде създадена за груп Бералито, но през 1986 FIA го отменя, понеже е имало твърде много инциденти и тази кола остава да се конкурира с Porsche 959, което също е доста, доста интересна кола. Тя е по-скоро колата с технологиите, а това е изцяло шофьорската кола, създадена от композитни леки материали и е изобщо спартанска кола. Не знаете ли сте виждали на снимки Ferrari F40, но вътре буквално няма място за нищо. Имаш една седалка, един вулан и скоростомер и оборотомер. О, не! Щеш да е хубаво да имаме мап тук сега. Но не! Това е Need for Speed. Колко те обичам Need for Speed с твоите безкрайни пропадания и войдове, които се отварят през 5 секунди. Хей, казах си, защо пък да не изпробваме тази кола на четвърт мила? Тъй тук ще състезаваме срещу Porsche GT3 RS. Сериозно? Само това ли имате? Вау. Добре, мисля, че това Porsche просто те го издухаме. Те нека се приготвим за ланч някъде на 5500 оборота. И да видим какво ще се случи. Штоинк! О, перфектен ланч. Перфектен ланч, нека нацоцаме малко нитро и така, да съберем енерция и просто, уау, това нещо се изстрелва супер бързо. Holy shtoink. Не знае как се представя това нещо спрямо другите коли, но мога определено да кажа, че това е адски бързо и вече имам 6-та скорост. На кола, която е била по принцип с 5 скорости. Оп, 27 секунди, да. 27 цяло и няколко секунди, да. Това определено е доста бърза кола. Това е колкото OP Porsche и Формула 1 колата. Мисля, че
Всъщност Формула 1 колата май е по-бавна от това нещо. Така че 27 секунди не е никак зле. Но дами и господа, това ми ще бъде всичко от днешният епизод на Need for Speed 2015. Ако той и това невероятно Ferrari F40 в черно с LM пакет са ви харесали, моля преплесете лайк бутона. Също така не забравяйте да се абонирате, знаете колко много ми помагате по този начин. И с вас ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!